В другите страни, особено там Америка, държат ученика да говори на ти, на учителя да бъдат приятели и така нататък. Сега ще ти обясня езотерично как стоят нещата. Когато ученика каже "Вие, учителю", той се обръща към цялото учителско съсловие. Всички учители, живи и умрели, помагат на този учител да, да предаде и да покаже на ученика. Ако обаче учителя каже "Вие", това означава да обяснява на всички ученици, които са по света. А така обяснява конкретно съответния ученик, съответния проблем се решава от Разбирам. цялото учителско съсловие. И за това в България си остава това. На учителя се говори на "вие", на ученика на "ти". Има много по-дълбок смисъл от това уважение и, нали, разбра.